Здравейте, драги зрители! Аз съм майката на трите отдалечени български деца в Швеция. И в момента е в опасност живота на 25-годишния Румен Петров Томов Калмир, който е отвлечен с фалшива документация, в последна фаза на малнутриция, укрита от психолог и от социалната секретарка. В фалшивите и записки, фалшив социален доклад 2018-2019 година, бивша любовница на моя бивш трафикант, уж съпруг на Петър Калмир Еплинг. Румен е изгладуван последните 2-3 месеца до малнутриция плюс анемия и вече преживял един животозастрашителен колапс на 1 октомври 2020 година в новия му дом. Купища писма от неговата адвокатка Руби Харалд Класон, която беше председател на Северния комитет по човешките права и е следила случая 10 години, както и на наша приятелка, на мен и на Руми, юристката Сулбрит Фолбери. Защо Гудеман краде парите на Румен за храна? Защо Румен няма храна? Защо Румен студува? Защо Румен няма пари за дрехи, за обувки? Купища такива писма останаха без отговор. От Гудеман, от шефовете се изпокриха. Най-големия шеф на ЛСС Тома Нортул, който е получил и присъда тук от прокуратурата, единствената работеща прокуратура на Северозапада тук, на господин Петков в Монтана. Още за родителското отвличане на Румен в Филипините. И така, това е мой 18-ти профил. 17 мои профила са блокирани тук. Модерацията непрекъснато лъже, че каквото и да разкажа аз за живота си, те лъжат, че е дезинформация и ми блокират филмите без право да ги обжалвам, без те да ги възстановяват. Препращат ме към техните правила. Аз съм наясно с техните правила. Правиме там някакви обучения, които ги повтарям непрекъснато. И в крайна сметка те ми блокират профилите и ме препращат към съдебната система. Те не знаят, че Швеция няма съдебна система за емигрантите. Че емигрантите в Швеция нямат човешки права. Това вашите мисирки в България ви го спестяват през последните 100 години за Швеция, защото така им се плаща поръчково. От посолства, от съвети, от конференции, от парламентчета и така нататък. Вие ги знаете тия неща по-добре от мен. Така че той е мой профил, няма да просъществува дълго време. Аз тепърва съм си открехнала устата. Това са милиони престъпления. Хората имат други жертви, претърпяват 1-2 престъпления и медиите ги показват и всички пишат: аз и децата и родителите ми, и имуществото ни, ние сме претърпели милиони престъпления. Тук имаме 100 души бандити срещу една майка и 3 деца. Едно вече убиха. Убиват собствената си кръв и плът. В инцест са 28 години със собствените си бебета. Създават на този свят собствени бебета за органи и за животозастраховки. Аз току-що говорих с Елон Мъск тук и той ме пита имам ли доказателства. Имам в изобилие.
в изобилие, защото съм добър детектив. Провъзгласена съм за един от най-добрите детективи в Филипините от полицията там и от местото на това село, където беше отвлечен Румен Санта Мария, май 2017 година. Аз съм и журналист, имала съм и вестник, била съм редактор на вестник в Швеция. Имам и 50 книги, една съм издала, 50 не съм, здраве да е. Имам 36 години образование, владея 5 езика, какво да кажа повече? Тук ме преследва един и същ човек 19 години. Ако той беше прав, щеше ли да преследва пациентката си, която той е изтървал и не е убил? 19 години от сайт на сайт виртуално и да ме заплашва мен и децата ми. Нямаше ли той да се гледа там медицинската консултантска фирма? Защо? Той не е сам. Той не е сам. 2022 те се изреждаха. Те се надпреварваха, кой повече ще ме заплашва. Той и чичото на децата ми и групичката им от Драганица, виртуално, анонимно, но отправено към мен и към моите деца. От ноември той не се крие. Елон Мъск ме пита, имам ли доказателства тук в пощенски бокс. Имам тонове с доказателства, но нямам истински журналисти днес в България и Швеция, всички са корупни. Така наречени мисирки, които не желаят да отделят време за доказателства. Тях ги блазни повече някаква фалшива история. Например, аз 2012 дадох там интервю 4 часа на тия големите наши вестници, Дневник ли беше, вече съм забравила, 24 часа ли беше, Нюз ли, един от тия. И редактора просто ряза 99,99%, остави 1 промил. 1 промил остави от моето интервю, за да направи шарж, да направи виц от цялата история, за да си отворят после коментарското поле там на всекакви шматки, които да обиждат мене и децата ми, защото да останеш в България, това е трябва да си бавно развиваш се, писаха там, и да са децата, ще ли да станат курви в Монтана. Това били прогнозите. Това е нивото в България. Разбирате ли? Това им е селото родолюбие и патриотизъм. Дето иначе са изтъпанчат с костюми на фонове на разни знамена. Четете ги за конкретна помощ. Един единствен човек с цяла България, Елтимир и после Жоро и Фандиев, Бог да ги прости, двамата, които са ми предложили помощ да са. А другите мисирки къде са и другите велики политици в костюмарите, къде сте? Къде сте да оставяте жертвите сами да са полиция, сами да са вестници, сами да са прокуратура, сами да са детективи? Не ви ли е срам? Сами да са външно, сами да са посолство. Защо българското посолство в Стокхолм не ми вдига, като види моя телефонен номер? Външно ме кара да сидира адвокат. Защо? Защото МРС трафикира деца за поиски, за секс, за социалните си служителки, за старата си бабичка, адвокатка Сашка Костова. Затова ли? Затова ли аз да плащам? Аз кои пари да го плащам този адвокат? Вие дадохте ли ми пенсия, като съм 100% инвалид в България? 0 цента пенсия, а искат да плащам адвокат. Така, да ви кажа, че ето и лайва ми е блокиран, там трябва да се снимам, да доказвам, че съм над 18 години, но за мен камерата е изключена, защото искат да видят кредитната ми карта. Ако мога да лапнат, да плащам аз на филми, после казват, че съдържанието не е достъпно. Ама са ми прибрали парите вече, разбирате ли?